Със сигурност всеки от вас в момента изпитва така вътрешни тързания, вътрешни притеснения, смущение от това, че след малко ще се качите пред толкова много хора на стартовото блокче и трябва да дадете най-доброто от себе си. Ви припомням нещо. Когато се приберете вкъщи или след като мине всичко, вместо да мислите за това, кой ви се е присмял, как не ви се е получило там някакво обръщане, как не сте вдишали правилно въздух и така нататък, си припомнете, че предизвикателствата, пред които се изправяме всеки ден, ни карат да израстваме като личности. Затова искам сега всеки един от вас да повтаря с мен това, което казвам аз. И това е нещо, което да повторите вътрешно, след като ви мине дисциплината, след като се приберете вкъщи, ви нахлуват такива мисли от сорта на не се справих, беше много зле, беше ужасно и така нататък. Днес беше ден за изграждане на характера ми. Айде сега още веднъж малко по-силно и по-убедително. Днес беше ден за изграждане на характера ми. Това е. Защото пак подчертавам, всяко едно предизвикателство, пред което се изправите и се предизвикате да преминете, ви прави по-добри, по-силни, по-можещи, по-умни, по-добри във всяка една насока.